Здравейте, зрители и читатели на GOG.BG. Остават броени дни до началото на световното първенство, в които ще се опитаме да ви представим мненията, очакванията и прогнозите на няколко българи, свързани с родния футбол. Това какво те очакват, какво смятат, че ще се случи в Катар на това нетрадиционно световно първенство по средата на сезона. И тъй като към момента най-актуалната тема са контузиите на доста основни футболисти, които няма да могат да участват в Катар, затова решихме да започнем с мнението на един от така най-известните български спортни доктори, доктор Мариан Добрев. Здравейте. Към момента ти си доктор на националния отбор до 19 години, на националния отбор по художествена гимнастика, минал си през Левски, ЦСКА, ЦСКА 1948, така че смятам, че си най-подходящият човек, с който може да коментираме тази тема. Защо се случват тези толкова чести контузии и на тези футболисти, които няма да успеят да участват на световното първенство? На какво го даваш ти? Поред мен тези контузии са били очаквано притеснение за медицинските щабове, особено големите отбори, защото те така по принцип преценяват нещата предварително. И това не е почивката още лятото, което беше. Твърде малката почивка между сезоните. След това започна едно натрупване. Не може в два месеца да се натрупат всичките мачове за Шампионска лига. Ние знаем как бяха разпределени. Пред седмица, нещо подобно. Не само шампионска, и въобще нали, евротурнирите. И това нещо, дори да си изключително подготвен спортист, без значение дали само за футбола, но в момента не говорим за футбола, какъвто и спортист да си, твърде голямото натоварване не може, каквато и подготовка да направиш, не може да ти помогне за свръх натоварването, свръх претоварванията. Всъщност това се случи, свръх претоварване. И затова се случиха такива мекотъкани травми, като мускулни, сухожилни, връзкови и така нататък. Дори един Погба, който скъса мениско, чудеше се, не се чудеше какво да прави, какво да не прави. По принцип, според мен, взе правилното решение за оперативното лечение на мениско. След това, нахъсвайки се, защото е твърде близко световното първенство до последните мачове от сезона, не може да имаше на седмица, твърде близо и той искаше поне да направи някакви мачове и затова се направи и мускулна травма за това. Просто проблем е, по принцип, от медицинска гледна точка, това натрупване на мачове и това се много първенство по средата на сезона. Колко, какъв проблем е, дори не знам дали проблем е точната дума, е факта, че през миналия сезон големите отбори и тези големи футболисти изиграха 40-50 мача. Нямаха абсолютно много време, почивка, да. Никаква почивка, започна новия сезон с нали, целта да се изиграе това стол. И то новия сезон с натрупване на мачове. То е хубаво да го почнеш по-рано, ама да си имаше както си беше миналия сезон, или по принцип обикновения сезон, защото там пе и COVID, нали, това ще кажа. Това натрупване на мачове веднага след това също предизвика проблема, тази липса на почивка също предизвика проблема. Това са сериозни неща, които трябваше да бъдат обсъдени преди да се взима решението да бъде тогава, сега, да бъде сега световното първенство. Разбирам, че Катар е топло, но трябваше да се вземе някакво друго решение за датите и така. Според мен. Самият факт, колко е трудно за медицинските щабове, ако искаш на кондиционните треньори, за самите треньори да направят подготовката през лятото така, че да може да избегнат максимално много травми? Трудно не. Предизвикателство. Това казвам, че в големите клубове нали, тия неща се предвиждат и се опитват какви ли не методи, засилване на началото, успокояване след това на тренировъчния процес. Тези неща, разбира се, кондиционните треньори и самите старши треньори са много по-наясно, но медицинските щабове със сигурност и съм сигурен, че се го направи, е трябвало да предвидат това струпване на мачо и това късо разстояние. Това го повтаряме по-късно, защото е проблем. Това късо разстояние между последния мач от сезона и започването на световното първенство. Мога да имаше една седмица. Като бяха юни месец, както и ще предполагам, че ще бъде и занапред, имат поне едни три седмици, в които те имат поне една седмица почивка, малко да си чисто. Има значение и нервната система тук. Това е едно напрежение. Всяко напрежение стяга тялото. Това вече нали, също предизвиква такива мускулни травми, сухожилни травми. Правим впечатление, че по-скоро това са проблемите. Мускулните и сухожилните травми.
преди нормален мондиал с края на сезона, тези травми няма да ги има, повечето от тях. Или дори да ги има, ще има времето, ако трябва не на първия мач от групата, на втория мач от групата, съответно фаворит да е в добро състояние, защото за повечето трябва около месец и нещо възстановяване. И това, ако се случи към края на сезона, ти имаш един месец до едно от това първенство. Могат да те извикат, могат да те подготвят се втория мач, тъй като са групови мачове, имаш три мача очаквано, ако си силен отбор да се класираш нататък, съвсем спокойно да те вземат на това голямо първенство. А тук не могат да те вземат, тук ти мога да дойдеш, докато се възстановиш, мога да свърши мондиала. Може си готов само за финал, което е безумие да пускат футболист, който е бил контузен на финал, примерно. Очакваш ли на самото първенство да зачистят тези контузии? Да, за съжаление го мисля, че не само аз по принцип така обществеността, която занимава с медицинската част в света, го очаква. Лошото е, че е много вероятно даже след световното да зачистят тези неща, защото дори след него почивките отново са много малко. Въобще ще е огромно предизвикателство за клубните доктори, за клубните кинези, терапевти, медицински лица, за треньорите най-вече, защото те изведнъж почват да им липсва избор. Ще е огромно предизвикателство от това световно първенство и последиците от него. И казвам, че е лошо, разбира се, да се провежда, просто е трябва да се предвидят тия неща, защото ето Англия, примерно, имат на Коледа вече мачове. А какво проблем е това? Колко време горе-долу според теб трябва да си след световното първенство футболистите да получат почивка, тъй като там цикъл наистина е натоварен, те е общо взето... Е, те са на два дни. На два дни имат мачове. Да, сравнително, да. Трите седмици мисля, че са златния стандарт това нещо. Като цяло... Поне. А сега даже имате си преди това много голямо натоварване. Проблем е. Доста от... треньорите си казаха, че не всичко е пари и бизнес, както самия избор на това световно първенство да се проведе в Катар, всичко е комерциализация. Доколко и защо не се мисли повече за здравето на футболистите, тъй като виждаме, ти сам даде пример с Англия, там измислят купа на лигата, купа на не знам си какво. Никой не мисли за здравето на футболистите, а един нормален спортист, колкото и добре да се грижи за тялото си, 50 мача да изиграеш за един сезон е много. Е свръх натоварване. Просто безумие. За съжаление футбол е, как да кажа, много хора го гледат и се проявява вече като апотеоз на живота. И тъй като е такъв, той е един бизнес модел, който всички може да се възползват от него. Всички, напред, които са вътре в него. И се започва, нали, тези неща да се разгръщат в твърде голяма степен, финансовите и подобни. И за съжаление, мисля, че се очаква в един момент света на футбол да се стигне до такова световно първенство или до такива неща, които повече парите да има значение, отколкото футболиста, което е голям проблем, защото в крайна сметка футболист това му е професия и той трябва да има нужната почивка, трябва да има нужното възстановяване, не трябва при излизането от тази професия да е съсипан, нали така, трябва да може да се продължи кариерата в каквато област реши. Тъй като знам, че гледаш доста мачове, когато имаш време, в последно време прави ти впечатление някои футболисти да се пазят, за да могат да бъдат готови, за да не пропуснат световното първенство. Да, има го сега. Има го сега, няма смисъл, нали, да дам конкретни примери, но се забелязват. За съжаление. Но няма как. Аз и ти, ако сме футболисти, няма да го правим също. Нали, искаш да участваш на това световно първенство. Най-вероятно... Като видиш, че около тебе започва да отпадат твои съотборници, задаваш си въпросите, те не са трудни за отговор, това, което си говорим с тебе. Ти самия, според теб, какво е различното на това този мондиал да се проведе през зимата? Различното е първо навиците на самото тяло на футболистите. Защото едни поредни сезони, при това сега отново се промени, преди това пак се промени заради COVID. Въобще тук има много промени на силните футболисти, които играят от 4-5 сезона на високо ниво. Те имат едни навици, които сега зимата трябва отново да се променят, защото зимата се намаляваше на товарването. Във всичките първенства, освен, нали, в Англия, там около Коледа. Като отбележиш за другите първенства, нещата почваха сега да намаляват. Да. Началото на декември вече нещата се успокоят по ненатоварения график и така.
Докато сега, нали, проблемът е, че зимата, когато организмът на футболиста, нали, защото все пак за тях говорим, не е свикнал на това нещо. И ако е футболист, който играе толкова дълго време, започва също да му създава проблем с тялото. Ти само показа в началото и че ще стегнеш темата за COVID. Може да има последствия върху това световно първенство. Все пак, не върху това световно, но по принцип върху организма не стига, че това беше преди. За до съвсем скоро имаше футболисти, които страдаха от този проблем и последствията от него най-вече. Ами то още не е минало една година, откакто имаше футболисти, болни от това с последствия от заболяването от COVID. Сега идва и това с хипернатоварване. Много е възможно някои от тези футболисти, които сега отпадат, да са такива, които са имали проблеми с заболяването от епидемията. Като каза това, директно сетих за Алфонсо Дейвис, който 3 месеца не игра заради някакви проблеми. Които освен това, самия COVID има едно такова в бъдещето също се отразява на организма. Така че, абе, въобще така трябваше да се помисли за това световно първенство, даже не само заради зимата, може би времето от тази пандемия да е малко по-дълго. Веднага се сещам за случая с Кристиан Ериксен. Има ли вероятност, да не дава Господа, такова нещо да се повтори? Е, надявам се, че няма. Сега това не мога да коментирам. Това е много сериозен проблем, който се надявам да не се случи. Така за финал... Не само аз, всички се надявам. Тъй като така знам, че имаш доста нетрадиционни отбори, на които си привърженик, като Сарагоса, Вердер Берен и Нюкасъл, на кой ще... Имаш ли нетрадиционен отбор, на който ще симпатизираш на това европейско предвид? Нетрадиционен, на който да симпатизирам, Канада, да. А иначе, иначе очаквам Аржентина да направят фурор, който се очаква от тях на всяко световно. Последно световно първо. Не само заради Меси. Не само заради Меси. Самите футболисти около него така са много, изглеждат много нахъсани. Южноамериканските отбори, там имат някои футболисти, които не са участвали, техният цикъл не е чак толкова сгъстен, както примерно в Европа. Това някаква степен може да имат предимство. Също, да. Ще го коментирам. Добре, благодаря ти за това интервю и аз благодаря за поканата. Скоро да се видим, да коментираме и поредните успехи на художествената гимнастика. Да, и на българския национален футбол се надявам. Ами, надяваме се, близко бъдеще да участваме на някой форум. Да, благодаря.